Може ли? Това никой не съм го виждал. Колкото? 8000 лева ли са? 8. Ма залога максимален. То ще даде. Още не е. Не. Това не е в игрите. Това е просто екран. Не знае колко празни ще направи сега. Ми до тук се гледат. Абе, тя преди започне екраните. Стига да ги почне. А, 20 вратки минаха, 16 лева. А, така, 200 лева. Връщай. Ба, върни парите малко е дева. 100 лева. 1000 лева съм назад. Сега ще видим дали ще ги изкарам. Трябва още един екран. Трябва още един екран, да, един хубав екран. Само че той ги прави на тройки дева. Бе, тя дава така 20. Ами да, дай това екран на лев, 200 лева. Тя гледай, 10 братки останах. Аре бе, ама преди 1000 бе да е бати чуто. Да. Ще спънам 700 лева. Това ми даде. На това петицата е 4000 лева. Една година. Бе, 40 по 4... А, извиняй, 800. Дойде 200 лева на лев, на 4 лева са. Ба, ари повтори ги, 1000 лева поне да бе. Няма да ги повториш майка ти да бе. Не иска. Пак върна малко, дева, че съм много назад.